Съобщавам себе си като точка в пространството и времето, интензивна и уникална. Родих се в Германия, но живея в много страни едновременно. В България моята къща се казва Критика и хуманизъм. Но това не изчерпва моята история. Формата на историческото е винаги духовно-телесна. Преди всяко казване, аз чета случилото се. Нещата не стоят така, сякаш миналото хвърля светлина върху настоящето или настоящето върху миналото. Всъщност, в образа онова, което е било преди, мълниеносно се съединява с сега. И аз все така търся какво е езикът. Бродя по улиците, удивляват ме смелите, неочаквани сгради, питам какво е познанието, казвам какво е прогресът. Съзирам ангела на историята. Търся общото между вярата и парите. Виждам себе си като фрагмент. Но ако разтворя ръце, политат писма и есета. Понякога лумвам в мълнии. Питам, колебая се. Най-важен за мен е мигът, в който долавям шанс за спасение. Съдбовният миг. Всъщност не се представих. Аз съм Кайрос. Кайрос е моето име, а Валтер Бенемин е моят автор.